С нас Йордан Минчев. Много ми е приятно да му кажа добре дошъл обратно в България. Добре дошъл и в зала Универсиада, разбира се, ти си от известно време тук. Първо ни кажи как се развива възстановяването. Вече започна да тренираш лека по лека и какво те очаква в следващите месеци? Ами аз се радвам да съм тук отново. Реално аз не съм спирал да тренирам, понеже тази контузия ми позволяваше да се движа повече. Въпреки тия 45 дни, които трябва да съм 30 обездвижен и 15 още, които не стъпвам, това ми е най-дългото време с патерици. Но не съм спирал да тренирам и се чувствам добре, всичко се движи по план и глезане в отлично състояние. Доста оптимистично Левските картотекира все пак за плейофите. Имаш ли надежди и лекарите какво казват? Има ли шанс да играеш, да речем, края на април, началото на май или в някакъв такъв период? Ами да, това е идеята. В този случай Левски помагат на мен, не аз на тях, защото аз ще имам нужда от няколко мача след тази контузия. Аз съм бил с Левски и най-трудните моменти, бил съм и на върха, когато е бил, и винаги ми е драго да се върна тук. Трудно ли ти беше да вземеш това решение и да кажеш да, когато станаха разговорите с Левски, да се съгласиш да се върнеш? Ами реално аз исках да се възстановя супер спокойно, да не трябва да се съобразявам с някой отбор. Но тук менеджерът ми ме посъветва, че ще е много добре за мен и като цяло за целите ми след лятото да направя няколко мача. И аз му се доверявам, също се доверявам и на целия щаб на Левски, които ще ми помогнат. Знам, че гледаш Левски, гледаш българското първенство и го следи дори когато беше в Унгария. Как ти се струва прогреса в отбора на Левски? Нещата като че ли изглеждат все по-добре и по-добре. Ти много добре се познаваш с повечето играчи, познаваш се и с Зейн Олс, на другото ново попълнение в тима. Как ти се струва прогреса от началото на сезона до сега? Ами има нещо, някаква прилика като миналия сезон. Ние почнахме мудно. Миналия сезон, този сезон също гледам, че започват не толкова убедително, но след паузата, която беше за националните отбори, отново се подсилиха с доста приятни и добри играчи, бих казал. Основната цел на всеки български играч в тези следващи месеци ще бъде влизане във форма, специално за теб, пълно възстановяване, но за повечето влизане във форма на време за европейското първенство, което няма как да не си го поставил ти и да не гледаш с едно око и натам. Надяваш ли се наистина да бъдеш част от този отбор и дори през юни месец, не чак за европейското? Да, разбира се, аз винаги съм идвал с голямо удоволствие и чест да играя за националния отбор. Това е, може би, за един спортист най-високото нещо, което може да постигне в кариерата си. Силно се надявам да се чувствам добре, да бъда добре и да се пребора сред момчетата, да бъда 12-те. Успя ли да погледаш малко и от другите отбори и как ти се струва конкуренцията? Балкан малко в последния момент, но направиха една много силна селекция. Рилски спортистите се представят впечатляващо. Как ти се струват останалите отбори? Да, аз не съм спирал да следя българското първенство. Определено се подсилиха Балкан, бих казал, дори и Берое. Рилски стига със здрави, със супер солиден отбор, както го показват и от началото на сезона. Ще бъде интересно, тепърва предстои купа и там горе-долу ще имаме някаква възможност да видим как са нещата по отборите. Ти успя ли да влезеш вече в съблекалнята? Пошегувахме се преди началото на матча, че както съблекалнята беше супер празна в началото на сезона, сега почти няма място къде да седеш в нея. Да, така е. Да, запознах се с момчетата. Това ми е първото появяване пред отбора. Запознахме се и тепърва ще се виждаме.